Господин Качулев, здравейте! Така и не беше официално открита вашата предизборна кампания. Най-вероятно има някаква умисъл в това нещо и сте решили да направите нещо по-различно, с което се отличавате от останалите кандидати. Защото виждам, че вашите срещи с жители на населени места вече текат. Открита ли е вашата предизборна кампания или не? Точно така, правилно, тя е открита. Тя е в малко по-различен формат. Ние мислим, че не е нужно да отиваме до църква. Духовното си го носим вътре в себе си. Решихме парите, които бихме изхарчили за едно откриване на кампанията, стандартно в една зала, да наемем кетеринг и така нататък, да бъдат дарени на две деца, които са приети по програмата, която Обединение за Силен Петрич, нашето сдружение, инициира при подписването на договора с Университета по библиотекознание и информационни технологии. За съжаление, такива деца няма приети редовни, има двама задочници, аз говорих с заместник ректора на университета, има двама задочници, така че ние мислим за момента формат как тези пари, които ние сме събрали от тази кампания, да бъдат дарени за друга кауза. Имаме още малко време, ще помислим по този вариант или ще бъдат насочени отново към образование. Желая успех в инициативата, която сте подели като цяло в предизборната кампания, защото битката тепърва предстои. Тя се разгаря тепърва. Бих ми искала да задам, да обърна така един въпрос към теб самата, защото ти си кандидат за общински съветник в листата, но за първи път навлизаш в политиката. Какво е усещането и какви са твоите впечатления при срещите с хората по населени места? Срещите, които проведохме до сега, ми говорят за това, че хората жадуват за промяна. Проблемите са изключително много. Ние сме правилните кандидати за това и ще успеем напред. Смисъл, кампанията не върви доста добре, позитивни сме и трупаме успехи. А каква всъщност беше основната мотивация да се включиш в кандидат съветническата листа? Точно така. Основната ни мотивация на мен и на моя съпруг е, че ние искаме промяна. Няма как да стоим от дома на дивана и да очакваме промяната да се случи. Промяната идва от нас и всички трябва да сме отговорни като граждани за нея, да вземем участие в нея, колкото и да е страховито, това е ново нещо за нас, просто трябва да се бориме за нея. Желая ви успех!